Now we have Mr. Dinev's presentation, who would ask us whether we are ready for the digitalization. Maybe some answers you can give as well. And this is your instrument. Аз ще се опитам да бъда максимално кратък и да не ви отекчавам. Ще направя презентацията на български, тъй като се направя на български. Аз се занимавам с така наречената дигитализация от, да ви казвам, от кога ще излезе, че съм на 200 години. И затова ще се опитам по-бързичко да преминем през материята. Само за начало, аз бих искал тези, от които зависи дигитализацията, да бъдат тук, но очевидно те не са тук. И лично мен това много ме притеснява, нали, че се събират в различни зали, периодически два пъти в месеца, три пъти в седмицата, едни и същи хора, които говорят за дигитализация. Нали, някой от тях ни е прави в малък мащаб. Но тези всъщност, от които в най-голяма степен зависи дигитализацията, стоят далеч от тия зали. И това е един много сериозен въпрос. Аз няма да се занимавам с него, само искам да минем през материята, а пък на къде трябва да го насочим това нещо. Така, еволюцията до този момент започваме от ГИС и картография, геопространствено моделиране, симулация и операции в дигитална среда и стигаме до моделиране на реалността. Това е в един чист GIS комплекс. В един чист GIS контекст, но дигитализацията и индустрия 4.0 имат много общи точки, върху които можем да построим заключенията, към които вървим. Какво е всъщност дигитализацията? Индустрия 4.0, всъщност това е едно дигитално моделиране на реалността. До толкова, доколкото съвременните изчислителни методи, средства, технологии и инфраструктура са свързани с това да работят с дигитални модели, ние не можем да говорим за дигитализация без да имаме дигитализирани представения на областта около нас, на това, в което там, където живеем. В този смисъл моделирането на реалността е свързано с три фази, които са напълно взаимосвързани. Това е проектирането, изграждането и операциите върху обектите около нас. В проектирането това са предварителното проектиране, откриването на измененията, документиране за конструкции, изграждане, обучение, симулация, виртуална инспекция, управление на архивите, разбиране на съществуващите условия и в край на краищата цялост управление на жизнения цикъл. Така наречения life cycle, life cycle management, управлението на жизнения цикъл на продуктите и на средата е неразделно свързан с така наречената дигитализация, за която толкова много говорим. А специално моделирането на реалността е свързана с фазите на проектиране, където трябва да реализираме разбиране за съществуващите условия, управлението на риска и предварителното проектиране, фазата на изграждането за откриване на изменения и документиране на конструкциите и моделирането на реалността, която е свързана с управлението на поддръжката на обектите, върху които работим. Това е обучение, симулация, виртуална инспекция, управление на активите. В този смисъл дигитализацията в тази област, в градската среда всъщност, започва от дигитализирането на големи площи с използване на много развити средства от сорта на лазерни скенери, заснемане на обекти с висок интерес, които се облитат в кръгова орбита, представят се резолюции, има добра възможност за триангулация между кръговите. В край на краищата аз искам, мечтая да видя София дигитализирана, докато съм жив. В момента съм на 64 години, почвам да губя надеждата за това, че ще видя София дигитализирана.
Защото в София и в другите български градове се пръскат средства за какво ли не, но не и за дигитализация. Това е истината. Всъщност, основната мисия на тази конференция, според мен, би трябвало да бъде да създаде видимост за крещящата нужда за дигитализация, а не да се занимава с това да показва как, примерно в Америка или в Южна Африка или в Япония някой е направил дигитализация. С господин Огърчевски ние в продължение на години се опитваме да ангажираме заинтересованите среди да започнем дигитализация. Това, което в момента сме направили, че ние като Давид Холдинг сме направили дигитализация на осветлението в София. Имам предвид на уличното осветление и на тая точка, и тук имаме това на колеги, които се занимават с това нещо, и на тая точка стоим с месеци. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че едно е да правим конференции по дигитализация, съвсем друго е да дигитализираме. Това са две различни неща. Защото ние разполагаме с методите за мащабно картографиране по дигитален начин на големи площи. Хората вече са поправили. В Орландо, където съм имал щастието да бъда, има дигитална карта на града от 9000 снимки, които са с размер на пикселите 4-5 см. Хелсинки, 45 000 снимки са обединени в цифров модел. 45 000 дигитални снимки. Това не става с приказки, това става с работа. Защото вече имаме достатъчно технологични методи и способности за обработка на тези данни в облака. Като единичен процес, като множество процеси или в облака с използването на суперкомпютърни технологии, които господин професора ще ми каже за какво говорим. Но въпросът е, че ние като граждани трябва да изискваме от администрацията услугите, които дигитализацията на инфраструктурата, дигитализацията на градските слоеве може да ни даде. Аз не виждам как можем да говорим за дигитализация в една среда, в която заинтересовани от дигитализацията са няколко компании и няколко ентусиаста. Цялата общественост, управата въобще не интересува тази работа. Защо да оказвам това нещо? Аз очаквам, че ние трябва да оказваме натиск над администрацията за възприемане на дигитализацията като единствен начин за развитие на средата, в която живеем. Ето тук има едно интересно филмче. С контекст кепчера на Бентли за 8 часа, забележете се, за 8 часа е захванат цифров модел. Който от облако точки прогресивно е превърнат в дигитален модел с много прецизно и реално текстурирана карта. Върху която може да се извършват всички операции, свързани с интернет на нещата и свързани с всичко, което е, защото дигитализацията и интернет на нещата са свързани на практика. Интернет на нещата е новото, как да се изразя, новата модерна дума, но това е една модерна дума. Интернет на нещата е налична от години, скада системите са налични от години. Имайте предвид, че нашата индустрия е коварна индустрия, имам предвид IT, за да намери средства, за да намери поддръжници, тя е длъжна на всеки 5-6 години да извиква нови парадигми, въз основа на които да ангажира обществения интерес, интереса на политиците, интереса на мафията, интереса на всички, които могат да дадат пари. Истината е тая. Интернет на нещата съществува отдавна. Новото нещо е възможността
за създаване на неограничено пространство за ГИС данни в облака. Това е единственото ново нещо. Сигурно съхранение на данните. Ми те и само могат да бъдат съхранявани сигурно. Къде да е? Много са облачните ГИС интернет автинг приложения, защото всъщност те... каква е идеята на интернет автинг? Знаете ли? Идеята е много проста. С прогресивното опростачване на огромната част от населението от неолибералните мисии и стратегии, все по-малко хора завършват инженерство. Все по-малко хора завършват инженерство. За мен е огромен проблем да намеря инженер машиностроител. Естествено, при липсата на тия качествени хора, тези, които вече са разбрали този дефицит, трансформират собствените си ресурси като интернет на нещата. Там, където отиваш вече и си плащаш като поп за всяка транзакция. Защото ти нямаш инженера, нямаш специалиста, който да назначиш при себе си, затова отиваш горе и си плащаш. И отново има някои, които са добре и други, които трябва да се плащат. Това е. Дигитализацията и мониторинга в реалното време, софтуерната обработка на данните, автоматизирания анализ на тенденции, генериране на сигнали на внимание, визуализация и нотификации, история на проведени инциденти, управление на екипи за поддръжка на съоръженията, това са бенефитите. Това го имало преди, има го сега, има го и ще го има. Единственото, което е новото тук, е пренасенето на всичките тия данни в така наречения облак. Поради това, че нямаме желание, нямаме специалисти, не можем да плащаме, не искаме да ги обучаваме, за да правим това нещо на нашите сървъри. И това е факт, с който трябва да се примерим така или иначе. Е, тук хората са направили дигитализация на големи обекти. В щатите виждате за какво става въпрос. Това са все интересни неща. Ще дадем един пример за дигитализация, който ние сме правили. Може да е малък, но се надявам все пак да ви покажа какво става въпрос. Това е дигитализация на хеликоптер Ми-8, който е за нуждите на ремонта. Това е хеликоптер. Един хеликоптер, който е голям от тук до там. Нали? Вече работим около една година. Нали? Пред приключване на фазата на дигитализация сме. Сканиране с прецизен лазерен скенер. 4 паса отвън, 4 паса отвътре. Нали? Това е сканираното изображение, това са второто е поликоните, третото е част от рамката, вече като цифров модел. И как да го върна това? Това е едно кратко видео. Започваме от отделния детайл. Минаваме през асемблираната сглобка. Това е част от пода на хеликоптера. Всичко това е прецизен кат модел. Това е асемблиран модел на тялото. Увеличаваме, за да видим степента на детайлност. Това е абсолютно прецизен дигитален модел, който е асемблиран в Siemens NX, продукта от високия клас. Това всичко е направено от сканиран модел от облаци от точки. Сканирането на хеликоптера се извършва за около 6 часа. Голямата работа е в конвертирането от тия точки за създаването на интелигентен модел, въз основа на който ще видите каква е всъщност каква е целта. Наличието на този модел дава възможност за преминаване от цифров ремонт, от обикновен ремонт към цифров ремонт на компонентите на хеликоптера. И фактически пести много време, пести много материали и в значителна степен повишава качеството на ремонта, който се извършва. Това нещо е направено до този момент от... Това са 4 човека години труд до тук. Има още половинката от това и ще имаме първия прецизен дигитален модел на Ми-8 хеликоптер от 50-те години, който някога е правил. Докато завършим тук нещата, искам да кажа, че всъщност основното, което трябва да правим, докато пропагандираме за дигитализация,
е да се опитваме и да доставяме стойност. Знам, че е много трудно, знам, че в България очевидните неща не винаги стават бързо, но това, което трябва да направим е да бъдем взискателни, да изискваме, да повтаряме, да настояваме, да се опитваме, защото тогава, когато дигитализираме града, тогава, когато дигитализираме начина си на живот, ние ще подобрим собствения си живот. Нищо, че това може би ще стане за сметка на това, че ще влушим живота на някой управляващ. Това е вече крайният финалният симулация. Това е. Благодаря ви. Извинявайте, ако съм имате учени. Благодаря. Благодаря. Благодаря.